Здравейте! От доста време не съм се включвала в канала, но просто исках да споделя така развитието на моята история, защото смятам, че има щастлив край, в крайна сметка. И просто исках така за кураж, за вдъхновение или въобще който каквото може да се вземе, да го споделя. Тъй като бих казала тук от едно известно време, от няколко месеца, вече стигнах до едно доста добро място в живота си, след всичките перипетии, драми и трагедии. И някак си искам да го споделя и с хората, които бяха до голяма степен с мен по време на това пътуване. Просто вече се усещам доста по-балансирана във всички сфери на живота. Не, че няма какво повече да се прави, да се развива, да се оптимизира, нали, да е по-добро. Винаги ще го има това нещо, но самото усещане на ежедневна база е вече доста по-различно. И доста по-удовлетворена се чувствам. И това се дължи най-вече на самата мен, нескромно казано, и на смяната на фокуса, която направих от едно известно време. И това е основното, за което искам да говоря на това видео. Смяната на фокуса от това важните неща в ежедневието ми да са другите хора, връзката с другите хора, било то близнак, партньор, деца, приятелски кръг, общество, сфера, нали, каквото и да било. Винаги аз, откакто се помня, най-важното нещо ми е било някакво отношение с някой друг. И едва сега започвам да изграждам връзката с самата себе си, да откривам самата себе си и да работя над отношенията с себе си. И дори работа е казано в кавички, защото то не е работа, ми то е един много приятен процес. Най-сетне нещо приятно, нали, в процеса и в работата над себе си. И това ми носи безкрайно много повече удовлетворение, щастие и така позитивни чувства, отколкото всичките ми връзки до момента и всичките неща, които съм правила с другите хора и за другите хора и от другите хора, които съм получавала. И за това исках да го споделя за тази смяна на фокуса, която, честно казано, тя се случи по-скоро спонтанно. В смисъл, че не е плод на някакви супер целенасочени усилия. Нали, ние си го знаем учебникарски, как човек трябва да се насочи към себе си, но какво значи това да се насочиш към себе си? Нали? Честно казано, много от нещата така ги четем, слушаме ги от други хора, разбираме ги, но когато стане въпрос да ги преживеем, е много по-различно. И когато стигнем до някаква реална ситуация, всичките неща, които знаем, в някакъв момент се изпаряват и, нали, реакцията ни е съвсем различна. И това е окей, разбира се, да е така. И в моя случай да ви кажа какво проработи при мен. Освен всичко, което съм споделяла преди време, което също си има своето място, от едно известно време, повече от година, започнах да се занимавам с така наречените женски практики. И това е едно целенасочено и съзнателно работене с женската ни енергия. Нали, тук веднага сега се сещаме за някакви видни инфлуенсърки и така звучи малко, може би, клише и смешно. Но когато е истинско, ефектът е просто невъобразим, огромен, бих казала. И наистина много се заслужава. Конкретните практики няма смисъл да навлизам в детайли. Ако някой има интерес, нали, конкретно с кой работя, как и какви са детайлите, може да ми пише коментари, ще се свържа с него или ще се разберем как да дам повече детайли, защото това не са важните неща, всеки се намира за себе си важните неща. А в случая това, което е важното, е, че работата минава изключително и не само, но изключително много през тялото. Защото, нали, едно нещо е ментала, друго нещо е енергията, но тази енергия, за да може по-трайно да се инкорпорира в нас, нали, да не е само някакъв моментен фойерверк, да може да започнем да променяме качеството на живота си, както казва жената, при която ходя, нали, на тези практики, което е основната цел. Трябва да имаме тази целенасоченост и заземеност през тялото, да го вкара в материалната ни реалност през тялото. И тези практики
практики комбинират точно това: работа на енергийно ниво, работа на психологическо ниво, работа на физическо ниво и точно по женския начин, през лекотата, през танца, през мекотата, през красотата. И ефектът наистина вау, ако трябва да съм честна. При повечето от практиките имаме, най-вече съм ходила на танц мандала, но не само, има и други така доста дълбоки практики, които дълбоки, а пък така с едни, нали, някакси с едни приятни неща се постигат дълбоките ефекти. Танц мандала е основното, на което ходя, което много ми допада заради, нали, танцовия момент. И там обикновено работим с някакво намерение за конкретната сесия. И до сега винаги това намерение, което съм си възнамерявала, това желание, което съм си намислила, се изпълняваше. Нали, звучи много така, как да кажа, като реклама, нали, на даденото нещо, но поне за мен супер добре работеше и това си ми беше един знак, че трябва да продължа. И най-вече, нали, това, че съчетах духовното, емоционалното, телесното. Просто нивата ги свързах. Това е нещо, което аз го усещах интуитивно, че трябва да го направя, но или не намирах най-прекия път до това, или по-скоро ми трябваше доста време, за да стигна до този момент. Но то нищо не е случайно, всичко е такова каквото е и каквото трябва да бъде. Бързината и криволичията на пътя са такива, каквито трябва да бъдат по най-добрия сценарий, за да се случва за нас. Така че аз в момента стигнах до някакъв етап, в който мога да кажа, че е доста добър, щастлив и мисля, ще повече хора да стигнат до него. Основно беше това смяната на този фокус, който ми тръгна през практиките. И пак казвам, не е нещо, което съм го направила с, нали, сега сядам и почвам да работя над себе си, на връзката на себе си. То се случи естествено в последствие на тези приятни практики, на които започнах да ходя редовно, като процеси, които се разгърнаха и аз просто не съм им пречела, се опитвах да ги следвам и не съм си слагала никакви крайни срокове, никакви, нали, такива очаквания и просто нещата се развиха толкова добре, че след 2 дена практики бях отишла на един ретрит. След това, 10 дена след това, по някакъв неведом, неочакван и необясним начин се случи така, че се видях с човека, който бях припознала на времето като Пламък Близнак, от който се започнаха всичките истории. Видяхме се, говорихме може би около 2 часа и беше доста искрено, с лекота. Нямаше ги тия полярни емоции, тези драми, болки, там някакви чупания на някакви неща. Беше наистина много приятно и той дори ми се извини за начина, по който е постъпил, въпреки че всъщност той човека нищо лошо не ми е направил. Повечето неща си бяха в моята глава и всичките драми почнаха от моята глава, както и да е. Някак си се получи като един много добър завършек на тази глава, доста голяма. И не само завършек, ами един такъв подтик за това ново начало, да обърна повече внимание на себе си, да задълбоча връзката с себе си, да съм добра към себе си, да обичам себе си. И това даде много добър ефект на всички нива. След това, така да се каже, някакси се взех в ръце. Аз имах проблеми да се възстановя след раждането, физическата си форма, нали, не се чувствах добре, хормонални проблеми, така. Бях трудно да ставам една развалина, ако трябва да съм честна. И в рамките на няколко месеца след тази среща успях в крайна сметка да се върна в себе си, да стана отново себе си. То не съм същата себе си, защото нали, старата версия на мен, поради нещата, които са ми се случили, няма как да се върнат. Нали, нещата са много динамични. Но да съм окей с това, което съм и да се чувствам добре в кожата си, което ми беше основното намерение, с което започнах и тези женски практики. И това, слава Богу, се случи и наистина в момента се чувствам много добре. Не, че всичко ми е идеално в живота. Мога да кажа, че по линия на партньорските взаимоотношения все още нещата не са такива, каквито искам да бъдат и според мен може би никога няма да бъдат.
но съм окей с това, защото имам себе си и това ми е напълно достатъчно в момента, честно казано. Бих казала, че се намирам в пика, може би, на живота си. За момента не съм имала друг такъв период, в който се чувствам толкова добре и така добре да ми се случват нещата на всички нива. Пак казвам, винаги има какво да се желая още и какво да се развиваме нагоре и настрани, но това е, мисля, че стигнах един добър финален етап на това пътуване и ще видя какво предстои нататък.